Много често се питаме какво всъщност е депресията. В това видео ще ви разкажа за едни от най-често срещаните видове депресия. Аз съм психолог Катерина Матеева и ако моето съдържание ти харесва, ще се радвам да се абонираш и да натиснеш камбанката. Депресията е една от най-често срещаните диагнози в днешно време и според проучвания 58% от хората, които страдат от депресия, развиват поне едно тревожно разстройство. Тези разстройства ще ги разгледаме в отделно видео. Преди да започнем, искам да уведомя, че не може да използвате тези видеа като диагноза. За да се диагностицирате, трябва да отидете на психолог или на психиатър, да ви изследва симптомите, да види какво се случва и вече тогава да бъдете диагностицирани. Дали дадено лице търси психологическа помощ зависи повече от фактори като пол, социално-икономическо ниво и познания за наличните ефективни лечения, отколкото от вида на съществуващите симптоми. А всъщност какво е депресията? Това е психично разстройство, което се характеризира с тъга, безнадежност, загуба на интерес или удоволствие от хобита или неща, които си правил преди. Тя може да бъде придружена от умора, нарушения в съня, промени в апетита и концентрацията, както и чувство за вина и безполезност. Депресията може да има различни форми и степени, като за да може да бъде диагностицирана, трябва да влияе на ежедневния живот. На първо място започваме с голямо депресивно разстройство, което се характеризира с интензивни и продължителни симптоми на тъга и загуба на интерес. Те влияят значително на ежедневието на човека. За разлика от обикновената тъга, симптомите продължават поне 2 седмици и могат да бъдат както емоционални, така и физически. Голямото депресивно разстройство може да се дели на 2 типа – хронично или епизодично, и както името обозначава, хроничното е с постоянни симптоми, а епизодичното е на епизоди. Преобладава в 7% от хората и при лица на години между 18 и 29 се среща до 3 пъти по-често, отколкото при лица над 60 годишна възраст. По-често се среща при жените и може да се появи на всяка една възраст, но най-често се среща в пубертета. На второ място имаме дистимията или персистиращо депресивно разстройство. Това е хронична форма на депресия с по-леки, но по-продължителни симптоми, като за разлика от голямото депресивно разстройство, при което симптомите са по-интензивни, дистимията има по-лека форма, но продължава поне 2 години. Тъй като симптомите са по-леки, много хора могат да функционират с това разстройство, но постоянното чувство за вина, за тъга, за празнота в живота оказва дългосрочно негативно влияние върху тях. То засяга до 6% от населението. На трето място имаме разрушително разстройство с дисрегулация на настроението. То се характеризира с повтарящи се изблици на вербална и невербална агресия, като за да бъде диагностицирано трябва да се среща поне 3 пъти в седмицата. Проявява се при деца, по-често при момчета в училищна възраст. Диагнозата не може да бъде поставена преди 6 години или над 18 години. И раздразнителното настроение е почти през целия ден. То се свързва с значителни промени на семейно ниво и в отношенията с връстници, както и в академичните постижения. На четвърто място имаме предменструално дисфорично разстройство, или това е по-тежка форма на предменструалния синдром. Симптомите достигат своя връх в началото на менструацията. То се среща между 3 и 8% от жените, доколкото предменструалния синдром се среща до 75% от жените. Някои симптоми на това разстройство са силна раздразнителност или повишени конфликти с други хора, самоомраза, безнадежност, безпокойство, напрежение, апатия, лесна умора и промени в апетита. Това разстройство не е съвместимо с други разстройства като дистимия или паническо разстройство. Причините не са напълно ясни все още, но се предполага, че се дължи на прекомерна чувствителност на организма към хормоналните промени по време на цикъл. На пето място имаме постнаталната или следродилната депресия, която се среща както при жени, така и при мъже. Това е форма на депресия, която се развива след раждането или появата на дете. До 15% се среща при жени и между 1 и 10% при мъже. Проявява се в първите няколко седмици до месеци след раждането,
а симптомите могат да започнат веднага след раждането или да се появят по-късно в рамките на 1 година. Главен симптом, освен всички изброени до тук симптоми, е загуба на интерес към бебето и трудност в създаването на емоционална връзка между майката или бащата и новороденото, което води до чувство за вина. При пациентите с този вид депресия често се среща както тревожност, така и паническо разстройство. Може да се дължи на биологически, психологически или социални фактори. Искрено много се надявам това видео да ви е помогнало да научите малко повече за видовете депресия. Ако това е така, отново ви призовавам да се абонирате, тъй като е нов канал, току-що започвам да го развивам. Може да оставите един коментар и да очаквате следващите видеа.